Пословичната красота на Пирин довежда семейство Мирянови до решението да напуснат апартамента си в центъра на Гоце Делчев и да построят дома на своето бъдеще близо до планината. Новият дом представлява сглобяема дървена къща. Методът е позволил прилагане на индивидуален проект и бързо и ефективно изграждане. Къщата е завършена за по-малко от 3 месеца и отговаря на всички съвременни стандарти за енергийна ефективност. Имаме повече открити пространства, неограничени от стени и врати помещения. Така сме организирали мансардния етаж. Той е изцяло обитаем и няма никакви ограждения, за да можем да усетим максимално комфорта от широтата. Там се отпускам с любимите си книги, свиря на китара или просто оставам насаме с мислите си, излегнат на спалнята, съзерцавайки небето през покривния прозорец над мен, споделя собственика. В помещението има инсталирани 4 покривни прозореца Velux, които изцяло променят облика му. Внасят дневна светлина и уют и допринасят за интериорното решение. Достъпът на чист въздух е лесен и вътрешният климат е здравословен. Покривните прозорци спестяват електроенергия, защото с тях се улавя цялата дневна светлина и много по-рядко се ползва изкуствено осветление. Всички прозорци са оборудвани с външни сенници, които поддържат желания вътрешен климат. За по-добър сън и спокойствие са инсталирани затъмнителни щори. Собствениците искали да се наслаждават на гледката към градината и планината от тяхната къща. Затова са построили зимна градина към всекидневната на първия етаж. Благодарение на комбинацията от покривен прозорец и френски прозорци, помещението е озарено от светлина и е любимо място на семейството. Къщата е изпълнена предимно с екологични материали. Вложените възобновяеми източници гарантират икономия от електричество и разходи за отопление. Velux. Животворна светлина.